в завода. Тя искаше да влезе с първа смяна, ала моторът изруга сърдито. Не можете й. Аз тук съм отговорен. Без мархавде. Виж, портиера питай. Но тя бе някак страшно упорита и не попита портиера. Влезе, отвори някакъв прозорец горе и скрито на мотора се изплези. И изведнъж запя една машина, но хората работеха несръчно. Разбрал коя е скритата причина, моторът каза: аз ще я отлъча. Ще я отлъчиш ли? Попита с насмешка една добра чугунена бъркачка. Опитай се, бъбрива въртележка, та ни за нея ще направим стачка. Моторът млъкна. Вятъра донесе от нейде топъл лъх на чернозем. Един напев, широк и весел, и стъпки на попукани нозе. Онез, които някога са порили земята, пърхаха като коне, а другите, прозорците разтворили, сияеха пред синьото небе. От пап машината изпсува някой грубо. Едно момиче весело запя. Един младеж го стрелна с поглед влюбен и то поруменя. Тогава влезе портиера тихо и каза: кой се контрабандно вмъкна? Ала разбра, виновно се усмихна, почеза се, подсвирна, после млъкна.